Добро утро на всички! Днеска ще се кремираме малко по-подходящо. Взимах си помпони, които са на Сиен. 2 пакета има. И взимах си мицеларна вода, която се състои от очистител. Вижте тук как бе, после тук се събира бучки. Чакайте малко. Две тампончета. И ето така правим си навсякъде. Ние си измихме лицето 3 пъти, но минаваме в чистител, който повече нанася. Изнимам ръсотиите. И ето. Чакайте малко. И пак си взимаме. И почистваме с втор начин. Така. Готово. От България е. Битюра е най-хубавия. Да се маже. Сега да вършим. Готово. Сега на това серума. Серума е най-хубавия от този. По-хубав е този. Но аз гледам как да свърши този. Защото каквото ми хора влезе. Добре. Да се маже. Не. Да се мажем този. Да очертаваме устните. Серума ме разплака. Готови сме да срещнем кошата. Пока.